Добре дошли, уважаеми общински съветници, госпожи и господа. Добре дошли представители на общинска администрация. Откривам редовното ни заседание с присъствие на 8 общински съветника. Всички имаме отсъствие на един общински съветник, Славчо Бриджит, който е по уважителни причини. Моля ви, колеги, всички имате проект за дневен ред. Имате ли някакви въпроси относно проекта за дневен ред? Приемам, че нямате и подлагам на гласуване. Който е съгласен, моля да гласува. Благодаря ви, колеги. Приема се с 8 гласа за, против, въздържали се няма и преминаваме към разглеждане на докладна записка номер 91 и давам думата на госпожа Петя Янева, председател на първа постоянна комисия. Благодаря. Номер 91 от 6 октомври 2025 година относно допълнително споразумение към договор за наем на земеделска земя от 17 октомври 2018 година, отнасящ се за имот с идентификатор 22006-1939 на землището на Долна баня с обща площ от 1018 квадратни метра с начин на трайно ползване нива. Проекта за решение първо дава съгласие да се включи допълнително споразумение към договор за наем на земеделска земя от 17.10.2018 година, отнасящ се за имот с идентификатор 2206-1939 с обща площ 1018 квадратни метра с начин на трайно ползване нива, сключен с Иван Севски срок до 17 октомври 2028 година при годишна наемна цена от 20,36 стотинки за имота съгласно тарифата за определяне на наемни цени за отдаване под наем на земеделски земи от Общинския поземлен фонд, приета с решение номер 72 от 25 юни 2018 година на Общински съвет Долна баня. Сделката е необлагаема по ДДС. Второ, възлага на кмета на община Долна баня да издаде заповед и изключи допълнително споразумение с Иван Сестревски. Благодаря, госпожо Янева. Имате ли някакви въпроси? Добър ден. Добро утро. Добро утро. И така, колеги, въпроси относно проекта за решение. Приемам, че няма. Подлагам на гласуване, който е съгласен, моля да гласува. Госпожа Биляна Спасова Именова, благодаря. Госпожа Даниела Митавлиева, благодаря. Госпожа Елисавета Сестринска, благодаря. Господин Иван Царовски, благодаря. Драганова за. Господин Огнян Добрев, благодаря. Госпожа Петя Янева, благодаря. Господин Филипчев Баба, благодаря. Приема се с 8 гласа за, против, въздържали се няма и преминаваме към разглеждане на докладна записка номер 92. Номер 92 от 6 октомври 2025 година относно процедура за избор на оператор на язовирна стена за възлагане с стопанисването, поддръжката и експлоатацията чрез предоставянето под наем на язовири общинска собственост в землището на град Долна баня. Проект за решение. Първо римско дава съгласие да бъде открита процедура за избор на оператор за възлагане с стопанисването, поддръжката и експлоатацията на воден обект публична общинска собственост чрез предоставянето им под наем. Първо, поземен имот с идентификатор 22006 134 110 в местността Твърд Делес, начин на трайно ползване и язовир, с площ от 14,530 декара при начална годишна наемна цена от 3835 лева и 92 стотинки, съгласно наредба за определянето и администрирането на местните такси и цени на услугите на територията на община Долна баня. Второ, поземен имот с идентификатор 2206-149-19 в местността Съпча Деле, начин на трайно ползване и язовир, с площ от 16 854 квадратни метра при начална годишна наемна цена от 4449 лева и 46 стотинки. Второ римско упълномощава кмета на общината да предприеме необходимите действия за избор на оператор чрез провеждане на публичен търг по реда на глава 8 от наредбата за управление и разпореждане с общинска собственост на Общински съвет Долна баня. Първо, определя срок на договора за избор на оператор за възлагане с стопанисването, поддръжката и експлоатацията на воден обект 10 години. Второ, специфичните условия към участниците в търга.
търговци, регистрирани по реда на Търговския закон, които разполагат с служител хидроспециалист за осъществяване на дейностите по стопанисване, поддържане и експлоатация на язовирни стени и на съоръженията към тях. Физическо лице, хидроинженер или, ако същият не притежава такава квалификация, да осигури лице със същата. Ето, определя следните договорени условия. След подписване на договора за избор на оператор, същия се задължава съгласно член 50, алинея 3, точка 1 от Закона за водите да се снабди с разрешително за водовземане и/или за ползване на воден обект, което се издава от кмета на община Долна баня по реда на член 52, алинея 1, точка 3 от Закона за водите. Операторът да спази изискванията на наредба 13 за условията и реда за осъществяване на техническата експлоатация на язовирните стени и съоръженията към тях, приета в Държавен вестник брой 17 от 2004 година, както и правилника за правилна и безопасна експлоатация и поддържане на съоръженията на хидромелиоративната инфраструктура, приет с Държавен вестник брой 97 от 1 ноември 2004 година. Трето римско, датите за провеждане на първоначални и евентуални повторни публични търгове, срокове за подаване на офертите, депозитите и таксите за участие и други допълнителни условия да се посочат със заповед на кмета на община Долна баня за провеждане на търгове за отдаването на наем на имот общинска собственост. Благодаря. Имате ли някакви въпроси? Подлагам на гласуване, който е съгласен, моля да гласува. Госпожа Биляна Спасова Рименова. Благодаря. Госпожа Виния Матовна. Благодаря. Елизавета Сестринска. Благодаря. Господин Иван Теровски. Благодаря. Драганова за. Господин Огнян Добрев. Благодаря. Госпожа Петя Янева. Благодаря. Господин Филип Джамбазов. Благодаря. Приема се с 8 гласа за, против, въздържали се няма и преминаваме към изглеждане на докладна записка номер 93. Номер 93 от 13 октомври 2025 година относно приемане на анализ на потребностите от подкрепа за личностно развитие на децата и учениците в община Долна баня, София Слава. Проект за решение приема анализ на потребностите от подкрепа на личностно развитие на децата и учениците в община Долна баня, София Слава, във вида от който. Благодаря. Въпроси, колеги, имате ли? Приемам, че няма и подлагам на гласуване, който е съгласен, моля да гласува. Благодаря ви. Приема се с 8 гласа за, против, въздържали се няма и преминаваме към следващата докладна записка номер 94. Номер 94 от 16 октомври 2025 година относно предложение за преименуване на улица в община Долна баня на името на кмета Николай Лилиев. Проект за решение. Първо, преименува улица Пчелинска, град Долна баня, община Долна баня, като издава името Николай Лилиев. Второ, възлага на кмета на общината да уведоми съответните институции, служба по геодезия, картография и кадастър, НАП, МВР и други за извършеното преименуване. Да, благодаря. Въпроси имате ли, колеги? Преминаваме към гласуване, който е съгласен, моля да гласува. Благодаря ви. Приема се с 8 гласа за, против, въздържали се няма. Преминаваме към изглеждане на докладна записка номер 95. Номер 95 от 16 октомври 2025 година относно постъпило заявление за изходящ номер 93001340 от 10 октомври 2025 година община Долна баня. Проекта за решение. Първо, одобрява задание за изработване на УП и ПР за обособяване на УП и 2 за инфраструктура в поземлен имот 22-006-113-122 и част от поземлен имот 22-006-113-121 в квартал 121 землището на град Долна баня, община Долна баня, област Софийска. Второ, разрешава изработването на проекта за УП и ПР за обособяване на УП-2 за техническа инфраструктура в поземлен имот 22-006-113-122 и част от поземлен имот 22-006-113-121 в квартал 121 землището на град Долна баня, община Долна баня, област Софийска, съгласно направеното мотивирано предложение. Благодаря.
въздържали се няма. Преминаваме към изглеждане на докладна записка номер 96. Номер 96 от 16 октомври 2025 година относно кандидатстване с проектно предложение по интервенция 2Г11 предотвратяване на щети по горите от горски пожари, природни бедствия и катастрофични събития, финансирано от стратегическия план за развитие на земеделието и селските райони на Република България. Проект за решение: първо, възлага на кмета на общината да подготви и проведе проектно предложение по реда на условията за кандидатстване по интервенция 2Г11 предотвратяване на щети по горите от горски пожари, природни бедствия и катастрофични събития, финансирана от стратегическия план за развитие на земеделието и селските райони на Република България. Второ, дейностите, включени в проектното предложение, съответстват на приоритетите на плана за интегрирано развитие на общината 2021-2027 година. Благодаря. Уважаеми колеги, имате ли някакви въпроси относно проекта за решение? Подлагам на гласуване. Който е съгласен, моля да гласува. Благодаря ви. Приема се с 8 гласа за, против, въздържали се няма. Преминаваме към изглеждане на докладна записка номер 97. Номер 97, молба от Даниела Димитрова относно искане за финансова помощ за покриване на нуждите за лечение поради множество заболявания. Проекта за решение отпускат се на госпожата 500 лева. Въпроси имате ли? Подлагам на гласуване. Който е съгласен, моля да гласува. Госпожа Биляна Спасова Ригенова. Благодаря. Госпожа Даниела Методиева. Благодаря. Госпожа Елисавета Сечинска. Благодаря. Господин Иван Церовски. Благодаря. Драган Новоза. Господин Огнян Добрев. Благодаря. Госпожа Петя Янева. Благодаря. Господин Филип Джамбазов. Благодаря. Приема се с 8 гласа за, против, въздържали се няма. Преминаваме към докладна записка номер 98. Номер 98 отново е маловажен отпускане на финансова помощ от госпожа Елена Георгиева за покриване на нуждите по операция. Проекта за решение отпускат се на госпожа Елена Георгиева 500 лева. Благодаря. Въпроси, колеги, имате ли? Приемам, че няма и подлагам на гласуване. Който е съгласен, моля да гласува. Госпожа Биляна Спасова Ригенова. Благодаря. Госпожа Даниела Методиева. Благодаря. Госпожа Елисавета Сечинска. Благодаря. Господин Иван Церовски. Благодаря. Драганова за. Господин Огнян Добрев. Благодаря. Госпожа Петя Янева. Благодаря. Господин Филип Джамбазов. Благодаря. Приема се с 8 гласа за, против, въздържали се няма. Преминаване към докладна записка номер 59. Номер 99 от 16 октомври 2025 година относно година бюджет за дейността на Българския ЕОТ за 2024 година. Проектът за решение на основание член 139 алинея 1 точка 9 от Търговския закон и във връзка с член 21 алинея 1 точка 9 от ЗНСМ, член 147 алинея 2 от Търговския закон и член 10 алинея 1 точка 5 от Наредбата за реда от учредяване на търговски дружества и упражняване на правата на собственост на общината в търговското дружество, Общински съвет Долна баня първо приема годишния финансов бюджет на Долна баня ЕОТ за 2024 година. Второ, дава съгласие за отчетената печалба в размер на 20 151 лева 18 стотинки да покрие отчетената загуба от предходни години. Приложени са цитирани бюджети за дейността на Долна баня. Благодаря, госпожо Янева. Уважаеми колеги, имате ли въпроси относно проекта за решение? Приемам, че няма въпроси. Подлагам на гласуване. Който е съгласен, моля да гласува. Госпожа Биляна Спасова Ригенова. Благодаря. Госпожа Даниела Методиева. Благодаря. Госпожа Елисавета Сечинска. Благодаря. Господин Иван Церовски. Благодаря. Драганова за. Господин Огнян Добрев. Благодаря. Госпожа Петя Янева. Благодаря. Господин Филип Джамбазов.
Съмнявам, че няма. Подлагам на гласуване. Който е съгласен, може да гласува. Госпожа Биляна Спасова Рименова. Госпожа Даниела Методиева. Благодаря. Госпожа Елисавета Сестрица. Благодаря. Господин Иван Церовски. Благодаря. Драгана Ваза. Господин Огнян Добрев. Благодаря. Госпожа Петя Янева. Благодаря. Господин Филип Джамбазов. Благодаря. Приема се с 8 гласа за, против, въздържали се няма и преминаваме към възприема за разкръчка. Относно това с входящ номер 0101-187 от 12 май 2020 година от Служба град Белнавани, номер 94-00-953 от 5 септември 2021 година от Григол, председател на ОФРО от Белнавани, за отпускане на субсидии за подпомагане на дейността на посочените организации и движения. Общински съвет дава съгласие да бъдат разпределени средствата в размер на 31 000 лева, заложени в параграф 4214, както следва: 30 000 лева на футболния клуб Левски, град Долна баня, за организиране и провеждане на състезания и тренировъчни дейности на деца, младежи и мъже към футболния клуб. 1000 лева за висок полет за организиране на състезания с гълъби. 3000 лева на туристическо дружество Ивър за провеждане на мероприятия и поддръжка на хижени месеца. 3000 лева за офроуд клуб Дълнавани за организиране и провеждане на 24-ти триан събор в град Дълнаваня. 2000 лева на ловно-рибарско дружество Сокол за провеждане и организиране на състезания и текуща дейност. Благодаря. Колеги, имате ли някакви въпроси? Подлагам на гласуване, който е съгласен, моля да гласува. Госпожа Биляна Спасова Рименова. Благодаря. Госпожа Даниела Методиева. Благодаря. Госпожа Елисавета Сестринска. Благодаря. Господин Иван Церовски. Благодаря. Драгана Ваза. Господин Огнян Добрев. Благодаря. Госпожа Петя Янева. Благодаря. Господин Филип Джамбазов. Благодаря. Благодаря, колеги. Приема се с 8 гласа за, против, въздържали се няма. И поради изчерпване на дневния ред закривам редовно